Какъв е проблемът, защо ни потърси? Ми потърсихме ви, защото в Красна Поляна, пред 38 А и Б блок, има детска площадка. До нея непосредствено има една сграда, която наполовина е съборена, в която се събират наркомани, пияници, бездомници, излизат плъхове по детската площадка и това е опасно и за здравето на децата, и за сигурността на нашите деца. Писах до общината. От общината какво ви отговарят? Има ли решение на този проблем? От общината ми отговориха, че понеже имота е частен, трябва да се намери частника, за да го събори. Обаче частника е починал преди 10 години. Сина му и той, жена изобщо няма и няма към кой да се обърнем. Кога е съборена тази опасна постройка, която е зад площадка? Събориха преди една година до това ниво и така оставиха. Обещаваме, че ще отидем в община Красна Поляна, за да поискаме от кмета на общината да реши този проблем. Господин Чакъров, харесва ли ви тази развалина, която е зад нас непосредствено до детска площадка в квартал Красна Поляна? Разбира се, че някой, на кой би му харесвало такова нещо. Земята под тази развалина е общинска, нали така? Точно така, да. Какъв начин ли трябва да изглежда общинска земя в момента? Абсолютно. Задължението обаче на собственика е да я беше да я събори. Не, до... Не, той е починал. Как да... Значи, от този свят как да я събори? Неговите наследници, както ви казах, жена му е наследник и не си свършиха работата. Така че ние ще трябва да го разчистваме. Знаете ли, че тук непосредствено до тази развалина така, ежедневно играят малки деца на тази детска площадка. Родителите са притеснени, защото тук се събират наркомани, бездомници, опасни хора. Радихме ги точно така, прав сте. Ама трябва ли да стане инцидент с някое дете, да страда някое дете, за да се вземат мерки? Ами вижте, опитвахме се до последно наистина да принудим собствениците да си я доразчисти сграда. Очевидно те нямат тази възможност. Каква ще е съдбата на тази развалина от тук на себе? Ние трябва да разчистим сега с багер. Ще го разчистите ли и в какъв срок? Значи да, ето обещавам, нали ви имате такава рубрика. Рубрика много бързо. Можем ли да кажем, че до 1 юли този район тук, тази развалина ще бъде изчистена и детската площадка ще бъде обезопасена? Разбира се, поемам този ангажимент до 1 юли всичко да бъде оправено както трябва. Естествено, ние от господар на ефира ще дойдем отново тук на тази детска площадка, за да проверим дали господин Чакъров спази своето обещание. Това е сега от нас, за господар на ефира, Влайва се. Ние ще следим изкъсо Иван Чакъров дали ще спази обещанието си до 1 юли. Защото животът и здравето на децата трябва да бъдат приоритет номер едно на всяко нормално общество.